Смешана скара. Смешно. Дай да смешно скара. И кафе тук ли ги пием или ги изпаднем? Негде ги крико? Не знам, как кажеш? Киро, дай по-с Киро. Само тук те крути. Това е измамник. Криминален измамник. Да, може. Аз съм. Мина карти не се, нещо му вземавам пари. Ще ми имам карта, оставя ми колко точно, старите измамни. Тия на залата. Какво вече научили? Не научени, приучени, они живеят от такова, от тия старите. Ако начека, бе. Ако се вика, ако... Къде одите? Ти какво? Се вракиме за строица. Дойш ли си у нас? Не, аз ovdje да престоим. Вади 5 милиона марки. И вика отгоре, вика да ми правят филмове, ставили парите, вика у един куфер, вика. И става ми куфер и отваря ми го, вика ставили 5 милиона, вика. Ама знаеш какви филмове, да? Най-уловил и най-таковата да не може да поверува и да не може. И вика ставили, вика 5 милиона, вика тамо, вика. И вика ке ме ебава, ако им се даш 7, вика. Я ке дава, я нема да дава, не. Прави му вече после. Дай вика си да вика. О, леле. Като съм заживяна, Бо работи. Се ресторант, да? Ага. Кой липша на Гледай какво е. Бейчиро, бе. Много хубаво. Сега не знам как да го... Сам дойде някой, кой ли кажа? Или ти видео съм казал? Може и нещо друго, Бейчиро. Нещо друго да може и нещо друго да заснем. Как е глас, ти ме нещо у нас. Нека се видели. Не се знам. Първата минута нас. Славе, дай хубаво да ти видя властен ми, Славе. Снощи бехме от Поли хотела, удоиран, на жива музика. Що? От тая хотел Поли.
Aha, i? Na živo muzika. Znaš kako sam spomenuo? Sam napravio kak stoka, ono kak stoka. Хубава. Саламски. И накрая Марияна зачина ми станали, за моя да играе хора да разположи. Ага. И как да дадем нормално. Донесам си хабър, де да не са ти донесам. Абе, гледам си фризурата ти. Nema ti su klinite. Ko se bajte se.